Какво става, маняк? Знам, че не си ме виждал от дълго, ама ко да направя? Подбрал съм ти каймака на най-доброто от това, което сме цъкали с моите лавандули. Ако ти хареса видеото, знаеш, лайк, саб и така, аре, приятно гледане. Бывает, что научишься, научишься. Там есть эфира. Ей, чакай, что такое? Първия после. Как вземеш оръжие, бе, легенда? Не се пресен. А, да, добре. Ей, то смок. Какие си Ей, долу ей, пак? ей, я виж ей там, виж то смок там. Не, много. Малко тут. То си баси на стенарката, брат, то ходи по огъня. Ей, това е оръжие почне игра. Така е. Вие сте том. На Triple Box. Triple Box. Овчух! Плат. Гледай, аз съм гледал втория фон. Ето. Акато подскочи. Добре, обясни ми. Добре. Съжалявам. Не бях аз. Добре. Не е честно. Про тебе аз знам ли да не Ако не го повече, не го приятел смок, моля се. Ако моля да повече не го прави, брат, защото ти знаеш, че не знаеш какво правиш. Направо може да си изтриеш играта. Брат, как успя? Какво правиш, бе? Да. Окей. Ще обича за... Дай хитнат. С джигъл хитнат. Йоу, я. Добре, момчета, няма проблем, гледайте сега. Има един. Моля да питам, кой не уби? И всички направиха по 2 кила. Маля. Готов съм. Ай, Как си? Добре. Един какво? О, пуканката пак пусна хаковете, брат. кой? Да, той да не го пани, ама. Бангаранга. Не, това какво го направя, не бе. Какво гледам? Добре, кажи ми какво да направя, 1 в 5, бе. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. Закривай. Тайна филма. Нали ще песента? Моля? Нали ще песента, закривай. Да. Да ти викам да ходим на концерт. Да, бе, За 36 евро. Да, това са най-добрите инвестирани 36 евро, жълта. Жалко, че ще има хора, които ще поставят. Ще има такива андиармита, такива малки лопапенца. Не, лава бе рар. Ще е тим панди, брата. Ти от тим панди ли си или от тим не панди? Чим панди, бе. Е пак фуд панда. План Дженко. Пик. Напълно забравих какво става. Не, бе, брат, стой. Аре бе, брат, къде ти е смолка, бе? Ето го. Къде е смолка, бе, брат? Какво е тук, бе? Хей! Найс. Как е туалетна? Страх май! Спечелихме ли, бе? Айде! Аре, аз ви хайпнах.